И добре дошли, guys, welcome guys. Просто да кажем, за да, guys, и ние продължаваме нашата поредица и продължаваме моята поредица на Guardians of the Galaxy. Пазителите на галактиката. Айде. Окей. Тук е Гамора. Упс, дайте ми секунди, че ме вика. Окей, съжалявам за забавянето, бях зает. Айде, продължаваме. So many more pieces now. Ugh, don't be so dramatic. Вой, ние едва стоим на кръка от това, от нашето падане. Жителите на едно ръка са пострадали. Не се можем да говорим с хората и как? А, ние като задържим това можем да говорим с разречени, окей? Okay. Да питаме Рокет, да е готова пушката. Ай, да, е готова всъщност. Що? Упс, тук нещо се бърга. Не мога да мина де. Никаква идея. Еми, и вие като сте ни пазите, ви. А, там. Я? Че, какво е това? О, можем да летим, бате. Не се стягаме да видим кола си. Не, това не е наше, това е на нова кола, наше си. Наше е вън. Просто ме заблуди. Да го гледаме. Ей, това оръжие. Ей, това оръжие. Там на пушката закрепена за самоле. А, за космическия кораб ще може да освободи, да щупи една врата и да. И нашите приятели да влезнат. Оф. Че аз сега не мога да говоря. Тук български не мога, ако си кръстим бегето. Готина чача. Обаче, как се трябва да активирам? Аз не знам. А, разбрах. Разбрах как да активам. Айде сега. Трябва да търсим. А, че. Добре, не така. Добре, това го махни. Не, бе, оф. Айде, бе. А, успях. И това обаче конина. Значи, не знам какво тапа, казвам ви. И това чудо как и работи, аз не знам. Не знам как работи това, какво трябва да правим, какво търсим.
отивам на Петос. Стой, сигурно тата знае нещо. Ама не, спи си, човек. Танос го е много отивам на гръката, предполагам. Не, че внимавах. По време на обясненията. Не. Why do we now... Да путаме нещо за гъмъл за там. Не минава времето. Unfortunately, I do. Being raised by a monster, you learn firsthand of the darkness that lives... Да, доста има. Thanos exists only to depress death, to rule the galaxy composed. Тук няма и нещо, бе. Вълър, аз мога да опрем да поти, най-сме. Уху, гай го, става да така не помня. Това вече нещо го видяхме вече. Айде, давай. Ама не можеш. Да, не можем да оправим нищо. Можем да го отворим. Нещо пък на горния. Тя искам на горния. И я да се кажа тук. Наме тук нищо не виждам, ви кажа. Аз тук изобщо нищичко не виждам. Дай го. Що не може да се изкачим, бе? А, айде си. И там няма някакво. Айде, отивам при него. Този спич будина е. Будина ли си, бе, йо? Мой човек, будина ли си? Не. А? Шрамата ли? Айде, доходна към шрамата. Твой да. Карта? О, сега си карта, можем да отворим онзи панел и да изтърхаме куршум или там лазер, с който да помогнем на приятелите си да минат. Времата играе за хора, които добре знаят английски. Айде, да пуснем картата. Айде. Готови ли сте за изненада? Е! Бум, я! Сюрприз! Technologically advanced species, strong body, powerful military. Yeah. What is Thanos even doing here? There's them. Guess we'll find out. No, one thing for sure. We gotta get this thing working or we're all dead. Нека познае, пушката ти още не е довършена. Дори не остави го да си каже име. Така... Ракета ма ще поправи нещо. Добре казала. Грут се върка, говоря не е издъсна. Ама такия. Battle, a fierce
pious leader would rally the troops with his da. Words. Битката ще бъде епик. А така, let's be the hero. The heroes never die. Oh yeah. Какво е това, бе? И 100 часа. Какъв път ми се стане 100 часа? Дълъг заради то сбавена сърсел. Този дедам. Почна? Айде. Дрек се приготвя за големия бой. Рокет вече е с пушката, бачица стана. Ние тук готино дишаме. И си свирим. Така. Дрек спави страми физиономии. Свиря. Изглежда Дрек с новиш да свири. Кога да го прави? Танос. Доживях за да те видя. Какво е тази чинджурия? Уау. Не е задълго. И това е нашия Танос. Но без... Хей! Какво става, Джекъкс? Да видим едната ръка. И в другата не мисля, че... Чакай, а той е без ръкавицата, онай. Да, без ръкавицата. Ще бъде лесно. Или поне няма да бъде невъзможно. Пушката още ли? Та лазената пушка се още ли не си оправил, бе, човек? Мъквай лев. Време за битка. Започва се. Готови ли сте? Застопа време. Близваме. Гуд пак ще изгуи. А тупа, вие тази пушка, бе, човек. Бързо. Малко. Знаеш, човете. Айде, пушка, ото. Давай. Абе, то, когато пушка, не пускаш електричество. Какви са тия лазери? Дакс. Добре, казвам, много пушката, че бах. Давай. А така. Неговите камени и неговата глава. И какво с твоите камени по твоята глава? Добре. Чакай! За малко. Тук обаче на гъмо е. Не! Как фелнах? Не. А така. Опа, ще убивам, бе, ей! Какво си мислиш, бе? Ние тук ставаме... А ти нищо не баш! Ух, чувак! Тафелната загънала. Yes, бе! Като те го запрати! Добре, я го дейте, бе, бъдавци. Гнала? А така... Покажи му... Покажи му не! Ама не, гамо! О, да.
И какво като знаеш, ми правя? Не, тая пушка... Ако той прави, той там ще ни еквидира. Както еквидира Ник Фюри и останалите от мъстители от ония филм. Бързо. Давай. Yeah. Пържи се. Защото е време. Не, хванаха я, Гамора. Най-после! Айде, цели! Ще си умрена! Сега е твоят рокет! Гоу, гоу, давай рокет! Добре, сега се скачваме леко, деликатно. Беринки. Там за като се бие, ние тук ще го... Гадост. О, Гуд се ядоса. Айде, Гуд. И сега тук... Да го спръскаме! О, не. Опа! Давай, Дакс! Да, дай ме го на любе на мене. Любе! А, сега. Ще го хвана, ще го хвана! Ама не го хвана, хем изчу! Пиха стъклото на всичкото отгоре. Чакайте да паузирам за нещо тук, ком. Добре, извинете за прекъсването, беше си дълга история. Продължаваме. Така, битката с Танос! Бързо! Бой! Не! Пушкалата! Сега всичко зависи от нас. Ние трябва да вземем пушката. И да кучестуваме, бате. Yeah. Това си хигаш като някакъв анимационен злодей, бе. Ай сега те спирам. Гей ме, сега спасувам нарочно. Пастувам се, да. Да, бе, да. Айде се. Времето ти стече. Вземи си, бе! Кажи лека нощ! Лека нощ. Да спиш в кош. Успяхме? Успяхме? Победиха го! Мърта ви! Айде да видя! Дяк се тук му е натъхта на главичката. И ние... Уш, това ще ти остави без. Ти беше победен от пазителите на галактиката, Сенко. Добре, хора, мисля до тук да спирам клипа. А, не, аз ви харесал. Чао.